Има ли връзка между наднорменото тегло и безплодието? Здравейте, вие сте със страницата на Кабинет Радост, аз съм акушерка Цветелина Димова. Затлъстяването може да причини хормонални промени, които пречат на овулацията и намаляване на фертилността на жената. В резултат на това, жените с затлъстяване зачеват по-трудно и им отнема средно повече време в сравнение с жените в диапазона на здравословното тегло. Жените с затлъстяване са по-склонни към безплодие. При мъжете затлъстяването също може да намали плодовитостта. Това се дължи на комбинация от фактори, включително хормонални проблеми, проблеми с ерекцията или други здравословни проблеми, свързани с затлъстяването. При двойки, които използват асистирана репродукция за зачеване, затлъстяването при жените и мъжете намалява шансовете им за постигане на бременност и рискът от спонтанен аборт е по-висок от този за жени с нормално тегло. За още полезни съвети последвайте страницата на Кабинет Радост.